Здравейте, много ми е приятно. Добър ден. Добър ден. Добър. Как сте? Благодаря ви. Горе-долу здравето кръпи ми. Ама пенсията много малка. Аз получавам инвалида пенсия и това съм тука. Със сигурност е много да малка. Да си помогнем малко. Със сигурност, и да. Ами, за жалост така стоят. Вие коя телевизия? Ами, ние сме от много телевизии. Да, искате просто да видите народа как е, на къде отива. Да, аз също искам и да си купа две розички от вас. Колко парички са? Ами, зависи колко имате. Ако имате много, много. Ако ами, имате, колкото ми кажете вие. Да, по 5 лева. Ами, добре, може ли две розички да си купи от вас? Може, да. Благодаря ви. А искам да ви попитам, жените ли мъжете по-често купуват розички? Ами, мъже и жени, кой какво му трябва? Си взимат и гербери, взимаха вчера и гладиоли и всичко. А кой по-често купува? Жените? Жените повече. Нали? И на мен това ми направи. Да. А това не е ли лошо? Ами, мъжете има, които зависи от семейното положение, как си обичат децата и жените. Едно детенце вика, тати иска едно цвете, той се спре човека и му купи. Според мене мъжете вече много не са мъже. Вие какво мислите на тая тема? Според мене точно така. Мъжете не са мъже. Никой не си гледа жената, няма брак вече, няма семейство, няма абсолютно нищо. Не е през нашето време какво беше и през времето баба ми какво ми е казала преди 100 години, няма го това. И от ден на ден идва много по-лошо и по-тръгнали по сутиени и по гащи това. Кое, кога вървело това нещо? Не виждаш ли го как е? И правят самата власт и го правят. А добре, а с колко парички на месец изкарвате месеца и с колко пари докарвате от цветя? Различно. Аз ги купувам, цветята ги купувам, ходим и ги купувам, пазарим се, ако ми искат там на борсата нещо, викам, аз съм с минимална пенсия. А колко пари е гордо в сума, може ли да ми кажете? Аз излизам всеки път и до 200-250 лева мога да бръжеш. А доколко ви стига тези парички? Ами аз получавам 490 инвалида пенсия. И тия като дойдат, там да си платим сметки, за храна не стигат, но ми помагат от съвет за храна и за това и това. А добре, мислите ли, че нещата ще се подобрят скоро време? Не вярвам. Отиваме все по-зле и по-зле. За пенсионерите е много зле, а за другите има пенсии с по 2000 лева. Ма хората работили здрави, прави. Аз имам 30 години, стаж 4 години не ми достигат. Но ми каза, трябва да ги платим, за да взимам реална пълна пенсия. А добре, едно време мъжете помагаха ли повече на жените или сега е обратното според вас? Едно време беше повече, отколкото сега. Мъжете помагаха повече на жените? Да, отколкото сега, да. Сега се изучиха те да са жени, а ние да сме мъже. Помагаха. С моя дедо сме си правили, заедно садехме, копахме. Правихме си турчи, и буркани, и зелен боб. А той подаръци подаряваше ли ти материални? Ми купуваше ми кога. Излезнаме е така, ние повече с ницки пени заплати, бебе. После март склада, че съм работила. И с ницки заплати, и деца, и родители да гледаш. И все си излизаме да си помагаме с търговията. А сега мъжете според мен не искат да купуват подаръци, не искат да се грижат за жени, да искат само да ги използват. Като ги казвам да купат на булката по една роза, те викат, тя не заслужава. Те се скрънцат, нали? Да, не заслужава. Добре, много ти благодаря, бабичко. Да. Заповядай да си ми жива и здрава. Благодаря, ще си взема една розичка, да си ми жива и здрава. Всичко добро пожелавам. Чао, чао.